Жена Везни, непокорната Афродита, любов и красота. Жената очарование, магнетизъм, сексуалност, сдържаност, импулсивност, суета, излъчване, чар, логика, любознателност, заинтересованост, самоука, истинска, вярна, съобразителна, всеотдайна, новаторка, справедлива и ред други нейни качества, с които ще ви запознаем в това видео. Истината е, че няма как да бъде описана и обобщена в едно изречение. Водещ основен девиз: не прави това, което не искаш да ти правят на теб. Обикновено започваме с едно встъпително изречение, обобщаващо почти цялата зодия, но при тази жена е различно. Тя притежава цял куп качества, умения, таланти и природни дадености, затова решихме да започнем нейното описание, изброявайки само няколко от тях. Какво можем да кажем за нейната личност? Дори да не я видите, ще я усетите. Освен външната си привлекателност с нейните характерни отличителни черти като симетрия, дълги мигли, изразителен поглед, плътни устни и добре оформени женствени извивки, тя има нежно, невинно сексапилно излъчване, особен вид обаяние. Жената Везни е суетна, но не е запалена по диетите, нито по фитнес манията. Тя просто харесва тялото си, обича да го подчертава с прелепнали тоалети, полупрозрачни материи, екстравагантни аксесуари или оскъдно облекло. Везни обича да се огажда под всякаква форма. Дори да качи някой друг килограм, на нея й отива. Излъчването й я прави все така жизнерадостна и по-своему неустоимо привлекателна. Може да спазва ред и дисциплина, но и хаоса не я притеснява, стига да се редуват. Тя е свикнала да прави каквото поиска, когато поиска, както го поиска и е склонна да се ограничи до известна степен от тези три неща за наистина специален човек, който или трябва да го оцени, или да й се реваншира подобаващо. Иначе от сега да знае, че тя рано или късно ще се отекчи, и то много. Околните често правят грешка, като си мислят, че Везни е подвластна на някой, дори самият този някой си мисли така. Но истината е, че самата тя може би за в момента не намира нищо нередно и не й се водят безмислени спорове по тази тема. Когато дойде моментът, в който поиска да си върши нейните си дела, тогава ще разбере истината за непокорството на Афродита. Жената Везни е грижовна, както към другите, така и към своята особа. Единственият проблем е, че е прекалено много мисли първо за другите и след това за себе си. Няма грам егоизъм в нея. Съобразителна е в доста ситуации и най-вече с хората, за която е грижа. Родители, близки, приятели. Винаги ще се постарае да разбере мъката ви, да намери решение на проблема ви, да поплаче с вас или да ви разсмее, което я прави верен приятел. В нашата Афродита има милион скрити заложби. Тя се стреми да доказва сама на себе си, че няма област, в която да не може да се впише. Няма професия, която да не овладее, или език, който да не научи, защото е самоука. Не харесва да я подценяват и прави всичко по свой начин. Може да ви изглежда разсеяна, но това най-вероятно е заблуда. Страшно е наблюдателно на това, което я интересува. Изобретателна. Може да ви напише цяла есе по литература от 4 страници на тема, с която не е запозната. При това вътре ще има описателни факти и разсъждения. Любознателна и информирана. И все пак, самохвалството не е на мода при нея, затова тя не парадира. Би могла да ви даде съвет или да спомене едно-две неща, но няма да ви ги натрапва. Не съди хората, всеки си има свой живот и ще си го живее така, както намери за добре. Хората често са склонни да твърдят, че Везни като цяло са лицемери и интересчии, но тя и лисицата от басната на Ла Фонтен, щом не е стигнала гроздето, за да се утеши, си е рекла, че е кисело и не става за ядене. Жената Везни се стреми да поддържа приятелски отношения с всички и да прави добро впечатление до момента, в който не се отнесете некоректно към нея. Според зависи ситуацията и обстоятелствата, вие ще забележите, че нейното поведение е отражение на вашето отношение. В тази зодия няма газоблизци с извинение. Ако се държите лошо и неуважително, ще получите същото и обратното.
Тя е заобиколена от познати лица, но изключително малко са истинските доверени хора в живота й. За тези личности, на които жената Везни държи, тя е способна на абсолютно всичко. Нарече ли ви веднъж приятел, бъдете сигурни на 99%, че не е просто приказка, а безпогрешно чувство, което е усетила. Ще ви уважава и ще ви подкрепя, ще зареже себе си, за да почувства вас. Също така, единствените хора, на които би простила и позволила почти всичко, са само и единствено тези, на които е поверила най-съкровените си тайни и държи близко до сърцето. Това е така не защото я галят с перце, а понеже знае, че ще й кажат истината, ще й правят забележки, ще се притесняват за нея, ще се интересуват от нейното здраве, дори ще й повишат тон, щом е сгрешила. Тя много добре знае какво значи приятелството. Това е жената, която винаги ще намери начин да излезе от задънена улица. Проблемите не я паникьосват, а напротив, амбицират я да им намери решение. Дори таванът да започне да пада над главата й, жената Везни няма да изгуби посоката на мислите си. Не бъркайте колебанието й с незнание и нерешителност. Тя е свикнала всичко да обмисля много добре преди да вземе крайно и окончателно решение. Въпреки това е способна и на импулсивни решения, но те отново са вследствие на ред събития преди това. Не харесва да я командват и има два варианта да го разберете. Първият е с времето. След като търпеливо е изчакала сами да се сетите, ще получите точно това, което не искате. И вторият вариант – на момента, когато импулсивната й страна надделее и разумът ти прецени, че сте прекрачили границата с наглостта си, да й казвате какво да прави, ще има скандал или спор, а никой не иска да спори с нея. Как отмъщава дъщерята на Венера? За нея си е чиста загуба на време и вредна енергия да коли планове за отмъщение към някой. Все пак, ако сте я наранили или засегнали по някакъв ужасен начин, нещата се случват от само себе си. Да поясним обаче, става дума не за приятелки и роднини, а за любовна история. Везната се отдава във всичко, което прави. Изненади, подаръци, преживявания, любов, грижа и със същата всеотдайност, ако сте предали нейното доверие и сте я наранили, ще си постави за цел да ви заличи от живота си, да ви забрави напълно. Безразличието е по-лошо от омразата, защото и тя е вид чувство. Красиво е да виждате как тя ви обича. Ужасно болезнено е обаче там, където има чувства, да наблюдаваш как те се стопяват. Няма да ви кажем, че е съвсем безобидна, защото не е точно така. Не е фатално, но все пак като известен манипулатор, което не винаги е лошо качество, използващ главно вечната си невинност и досущ като дипломиран адвокат, желязна защита, умее да прилага известни психоатаки. Владее дипломацията и страшно добре си служи с факти и умее да се аргументира абсолютно винаги. Какво е да имате връзка с жената Везни? Чар в комбинация с нежност и привидно спокойствие. Ако сте привлекли вниманието и тя се превръща своето излъчване в невинна сексуална фантазия. Не е хищник, по-скоро играе роля на жертва, защото тя е актриса на емоцията. Умее да акцентира върху усещанията си, така че да повлияе на вашите сетива. Обожава флирта, но не с кого да е. Не харесва еднакви хора с еднакви подходи и заучени реплики, парадиращи със своето сексуално желание или визия. Противно на всички слухове и погрешни статии за жената Везни, тя не държи толкова на визията, колкото на другите качества и умения. Естествено и тя харесва красиви мъже, но ако не могат с един поглед да подкусят краката й, каузата е загубена и безинтересна. Като всяка жена обича скъпите подаръци и лукса, но само те не я впечатляват. Отношението е важно. Тя е нощна птица. Обича както да е сред тълпа хора, така и нощните уединени разходки в добра компания. Жената Везни въплъщава честност, справедливост и чувство за баланс. Тя има дар слово, затова обикновено е много комуникативна. Освен това, представителката на този зодиакален знак се слави със своята харизма, която неминуемо привлича и завладява хората наоколо. Дамата Везни въплъщава в себе си Ин и Ян и е възхитителна смесица от логика и хаотични емоции, недостатъци и чар. Въпреки това, тя винаги е отворена
за разума и добродушно ще признае грешките си, ако вие достатъчно добре и я убедите в правотата на своята позиция. В партньора си тя търси страст, вярност, свобода и равноправие. Ако я сложите в рамка и забраните ред неща, тя ще стори същото с вас. Ако пък и дадете свобода и тя разбере, че може да ви има доверие, ще имате една прекрасна връзка, защото освен всички качества изброени до тук, винаги ще се постави на ваше място и никога не я боли глава преди лягане. Границата е много тънка обаче. Не бива да я сравнявате никога с други жени, нито да й давате повод да се мисли, че не е важна за вас, защото накрая може да се окаже, че вие сте пристанали да бъдете важен за нея. Би се влюбила във вас не в това, което имате или можете да й предложите, но да сте наясно, че трябва да й дадете сигурност и опора. Не харесва мъже, които се вдетиняват и не искат да преумеят нормални неща, като възрастни или знаят по-малко от нея. Тя е любознателна и ако нямате на какво да я научите и се държите грубо, връзката ви няма да има успех. В спалнята нейната ключова дума е драма, облечена уж случайно в прозрачна материя, която на фона на нощното осветление постига невероятен ефект. Страстна натура има голям сексуален апетит обикновенно. С едно финално изречение: с нея е трудно, без нея е още по-трудно. Ако това видео се отнася до вас, моля дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ни.